Лати има сериозен дефект. Как мина пробата, Майк? Едва ли подозираш колко е бърза тази кола. Очудвам се, че никога не си я пришпорвала. Но и аз бих се притеснил, защото колата наистина е много бърза. Да. Но имам и лоша новина. Отнася се за PCV системата. Резервната част струва само $150, но за да я смениш, трябва да разглобиш целия двигател. При това положение мога да предложа само $7000 за колата. Добре. Мога да се съглася на 8000. Всъщност проблемите може да се окажат по-сериозни, затова не бих дал повече от $7000. Ами... Но не си длъжна да се съгласяваш. Добре, опитвам се да се отърва от нея. Откакто завърших колежа, ти явно много харесваш този модел. Ще се съглася на 7000. Така ли? Да. Дай си ръката. Чудесно. Много ти благодаря. Току-що си купих страхотно Volvo 850 T5. Да свърши. Сега е мой ред да бъда от лошите. Това нещо лети! Отнемо доста време да поправи турбото и сега съм убеден, че е натиснал педала на гъста до пода. Мисля, че е по-добре да се откажем. Какво мислиш? Да се откажем. Прегнал съм всичките 250 конски сили. Колата е с 2,3 литров двигател и с турбо. От 0 до 100 км в час само за 6,5 секунди. Виша само как криволичи по цялото шосе. Изобщо не прилича на Volvo. Окачването е толкова твърдо. Колата е адски стабилна, има широки гуми, лети джанти. Движи се като спортна кола. Сега разбирате защо полицията избираше такива коли. Отстрани изглежда сякаш преследваме някоя бабка, която е напазарувала в бакалията. Съжалявам, не исках да кажа това. Майк лесно ще продаде колата и ще спечелим хубава сума. Довиждане! Той изчезна. Има ли начин да ме върнете у дома? Ляване.